Карай се, Кристияне! Ей, да, само така. Много си тъп, Кристияне, не трябваше да кажа само така, бе, тапанар. Няма. Не, няма. Да, само така. Ще да спи. Топа, Кристиян, какво го подкрепя то? Блeh. Кристиян, ще убиеме тебе. Утре ще ходя до 17, ще бием. А? Утре ще ходим до 17, ще биеме. Съжалявам на всеки дъжд. Вика, продължай същия дух. Да, ще дойда да те бия. Да. Между другото има някой на балкона. Кристияне, има някой на балкона. Кой ти? Не ти. Утре ще биеме, Кристиян. Повика, продължай същия дух. Бе, я се бегай ти.